Света Петка Параскева е особено обичана и почитана светица от българския народ. Преподобна Петка била родена в Епиват, Тракия и живяла през 10-11 век. Животът и посмъртните чудеса са описани от свети патриарх Евтимий. От 1238 година до падането на България под турско робство, светите и мощи са почивали в църквата Света Петка Търновска във Велико Търново. Във Видин са били от 1393 до 1396 година. От тук са пренесени в Белград, а през 1641 година били положени в катедралата в Яш в Северна Румъния, където и днес се събират поклонници от цял свят. На името на светицата са наречени десетки храмове в България. Във Видинската черква в квартал Калето също имаше празник. Рече Господ тази притча, Царството Небесно ще се оприличи на 10 девици, които взеха светилниците си и излязаха да посрещнат младоженеца. 5 от тях бяха мъдри, а 5-те неразумни. Неразумните, като взеха светилниците си, не взеха със себе си масло, а мъдрите заедно със светилниците си взеха и масло в съдовете си. Стотици видинчани се преклониха пред светицата и се помолиха за здраве и благоденствие. Здраве, за успех на децата, те са в чужбина, и най-вече за здраве. Това е най-важното в живота. Мир в света да има, да сме живи и здрави, и помагам България да се оправи в най-скоро време. Стига с тия избори, че ни омръзна. Всички да са живи и здрави. Какво да ги помолим друго? Да им върви в живота и да имат късмет. Света Петка се почита като покровителка на жените и на семейството. В народната традиция Петков ден се смята за завършек на есента, а с това и на активния стопански цикъл.